сметаната. Хора, така здравейте, днес ще започваме. Давай там. Да гледаме сайта на подначалния. Не го гледахме, вече искам цъкнах като го пусках. Така, сега започваме. Аре бе, Алекс. Аре! Аз съм подготвил кърпичка, ако някой се засмее. Нещо, да? Ако някой се засмее, казвам, ще имам сметана. Айде! Потече. И ето кой ще е първия с размазан. И ето кърпичката. И след малко ще се върнем. Така, сложим му сметанка, виж, Сега ще го плеса в лицето. Хубаво. Сега пазите да не ни оплепа. Малеко, не се. Аз след така ще се внимавам. Давай. О, але върху панталона! Леле! Дай си дай го. Може ли и това? Така, започваме. Ще ми лепнат вече ръцете. Алекс, ти да се пустиш. Дам кърпичка да се изглежда. Не го. Prank. Yo, what the fuck? Yo, it's a joke! It's a joke! It's a fucking joke! Try me, bitch. На мен почти Аз всичко жълко ми пак е се смешно. усмихнах. Check here, my phone. Пак се засмях. Не се. Засмях се. Пак ли, значи на Жорка сега втори път му се пада. Аз ще му я лепна. Да, че По-малко. Сами се лепваме. Що съм? Тук сега. Лепо си. Топът е тук. Плесни си, да ти е. Чакай. Чакай само да ти подготвя Чакайте, отдолу. аз снимам как му е слагаме. Ако не с телефона да го снимате как му се снима. Добре. Мен кърпичките ми ще свършат за днеска. Чакай, пази с пръста, бе. Сними, чакай. Снима. Да? Малко извинете, че направихме. Аз вадя 3 кърпички, защото с толкова... Стига, какво е това? Бе, аз ще гребна. Да я ям или да си я плюкам? Плокай. Брада. Сега само ти трябва една самобръсначка и си готов. А чихи, че бам, идва, спри. Така, започваме. Продължаваме с видеото. Защо? И това е следващия, който се засмя. Жорко ми Аз вече казах. Малко. Ой, колко на това са? Дай не една търкова си. Стига бе! Каза и двете ръце. Да, гледай колко ми сложи. Добре, изяш малко. Снима, не, че ще гасна телефона. 1, 2, Аз не си 3. Мокрите, дайте мокра кърпа. Ще се върнем след малко. Целият клип. Така, хора, много професионално, просто. Така ще махнем на фейсбук. Но видяхте само това идиотско вече запаметено. Може да го местиме. Така, пускаме камерата. Вече ми го разплюкаха. Видяхте каква степен беше моето най-много. That's the most beautiful thing I've ever seen! They're shoving Стига in my сте hole! едини. Hey, I don't want him alone! Едини The са asshole! ужасни. This is athletic! He struggles to lift the weight, but I got one around to keep me in shape. This is glorious! Опа! Кой се засмя? Айде. Твоя честа. Така, сега той си бие с старозагорски шамар. Аз знам как се бия, ама те ще ми го бият на мен. Не, ти си го. Добре, давай. Ти казваш колко. Още колко на мене? Още. Стига! Така. Така, чакай, стой. Дай, нали аз пак ще гребна малко. Изгасне. Искаш ли? Гребни си. Дай, аз ще сложа. Има много хора. Плескай. Хайде пред хората, давай. 1, 2, 2, 3, това е шоке! Това е старозагорски